Здравейте на всички, казвам се Кристиян Цветков и наистина хора, наистина няма да се спра докато не съберете на някои от видеята много лайкове. Погледнете само 10 000 ТНТ. Просто погледнете. Ако си мислите, че това е скам, жестоко се лъжете. Погледнете. Вътре също е пълно с ТНТ. Не питайте как и колко месеца отне. Аз това го строях сигурно от началото на лятото, ако не и по-рано. И така. Супер. Чаках да дойде реклама, за да не се повтори така, както във видеото взривих 2500 ТНТ. Добре. И няма да ви бавя този път и просто да го направим. Така, взривява този ТНТ, който взривява онзи, който взривява онзи. Така, и хора, майко! Ана! Айде, отиде ми таблета. Според мен. Чакай, той да не пробибе в друга, бе. Майко, погледнете на тази картина, хора. Не знам сега дали ви прекъсвам. И сега не бих се впечатлил въобще, ако ме изхвърли от Майнкрафт. Сега сигурно трябва да чакаме 5 часа да Майнкрафт да приеме всичко това. Кога минаха 2 минути, вече не знам. Аз плъзгам по екрана, за да мръдна камерата и нищо не се случва. Нали? Чувате? Аз смърдам и нищо не се случва. Наистина явно ще трябва да чакаме 5 часа. Добре. Нещо ми подсказва, че още малко и Майнкрафт ще приеме всичко това. Да се надяваме, че няма да ми се кръшне таблета. Също така и искам да знаете с кой човек снимах видеото Try this trend with your friend. Този човек се казва Даян. Той ми е съученик от първи клас. Много забавен човек. Бумердел. Мой никнейма. Инвайтвайте го за приятел точно сега. Бумердел. И Bombings Place. Знаете го прекрасно този велик човек. Той ми предлага да направя Part 2. Очаквайте в скоро време. Това исках да ви кажа сега. Не знам, може би сега просто да изляза от Майнкрафт и да вляза наново. Сега малко ме е страх вече наистина таблета ми да не гръмне. Ма той вече се превърна в микроволна вода. Нагря се. И леко по лека се случват нещата. Искам да дойда по-близо. Естествено, ни трябва реклама. Вижте долу, там ТНТ-тата буквално са заседнали в земята. То даже ме отблъсква назад.
5 минути вече минаха. Еха. Добре. Знаете ли какво? Сега ще прекъсна видеото и ще включа, когато се махне всичко това. Хора, спешно включване. Майнкрафт зарежда нещо. Хора, Майнкрафт май не успя да зареди. Не, аз имам интернет. Това що не се... И не, хора, не е пробил бедрока. Чакайте, че сега едва мърдам. И хора, това беше от мен. Естествено, сега ще се появяват хиляди ТНТ още. И както в предишното видео, ще проверим докъде е стигнал най-надалеч. Не, отказвам се, не. Не, аз така ще лета години. И хора, това беше от мен. Чао, абонирайте се за канала. Айде най-после да стигнем 100 абоната. Чао от мен. И благодаря за 75. Айде.